Добре утро на 4 април, уважаеми дами и господа. Започва директното предаване на телевизия Загора сутрин с нас. Аз съм Станимира Димова. Какви ще бъдат темите днес, 4 април? В първа част разговор с главен инспектор Тихомир Желязков, началник път на полиция КАТ Стара Загора. Във втора част награди без граници. За какво става въпрос? Гост в студиото ще бъде председателя на неправителствената организация Свят без граници. Утре ще раздават награди. Повече ще разберем след 9:30 от господин Ганчо Илиев. Добро утро сега казвам на главен инспектор Тихомир Желязков. Здравейте! Добро утро на уважаемите зрители. Да се представя, казвам се Тихомир Желязков, началник сектор пътна полиция при областна дирекция на МВР Стара Загора. Благодаря ви, че отделихте от времето. Се знам, че сега е време за оперативки. Всяка сутрин при вас е доста напечено и натоварено, като ежедневие и може би така трябва, но предвид и празниците, които предстоят и почивните дни, отново е хубаво да поговорим за пътната безопасност. Така в началото на годината, първото тримесечие, вече са ясни статистиката за произшествията на интересувани, разбира се, територия област Стара Загора, да ги кажем. Въпреки че колкото и често да повтаряме, единствено и само отговорността е на нас самите основно, на шофьори, на пътници, защото тия хубави християнски празници, да носи всичко да е наред и да няма трагични инциденти. Обаче започваме така. Вие, може би, в смисъл една година вече правите, откакто сте, нали, така, април месец 2017 година. Поставихте си така два приоритета във вашата работа. Първият беше да намалите максимално тежките пътно-транспортни произшествия на територията на вашето управление. И втората ви така задача, която споделихте при встъпването ви в длъжност, бързо и качествено различно обслужване на гражданите. Права ли съм? Абсолютно. Какво може да кажете и година по-късно? Да. Ми да започнем с пътно-транспортната аварийност. Добре. Която си поставихме като приоритет. Uh-huh. Значи през 2017 година на територията на област Стара Загора са настъпили 1671 пътно-транспортни происшествия, като за 2016 са били 1887. Тоест имаме намаление с... 200 по-малко. Да, точно така. Имаме намаление на тежките пътно-транспортни происшествия, с 22 са по-малко, по-точно 369 срещу 391. Имаме намаление на ранените при пътно-транспортните происшествия с 57. За съжаление, имаме леко увеличение на загиналите. Имаме една жертва в повече от предходния отчетен период. Като цяло, приоритетът е постигнат в някаква степен. Колко са жертвите? Колко броя? Жертвите са на 44 срещу 43 за предходната година. Страшно голяма много, 44 човека. Тук имаме много скоростни пътища, първокласни автомагистрали, проходи. Знаете, там ли по-често стават тези тежки с жертви? Разбира се, да. Разбира се, където се шофира с превишена скорост. Добре, въпреки всички мерки, инспектор Желязков, не се ли научихме да ги спазваме? Специално скоростта. За съжаление. Ние вече не знаем къде са тия камери, да, получаваме електронни фишове. Така е. За съжаление, не се научихме да спазваме разрешената скорост за движение. Това е вашата констатация на вас, на екипа ви? Ами това е така, сочат да. Данните. Така сочат данните. Ето сега, например, мога да дам данни, че броя на констатираните нарушения за скоростта е с 8140 през 2017 по-голям, отколкото през 2016. 8000 нарушения повече. Има ли някаква такава характерологична особеност? По-младите шофьори ли карат бързо? Знаеме, младите хора, адреналин? Или няма възрастови такива ограничения? По принцип няма възрастови ограничения. Хората с по-мощни коли, предполагам? Так, да. По-нови, с по-мощни коли, те са по-чести нарушители. Да, те са по-чести нарушители, но и тези с по-стари коли пак нарушават. Всеки бърза. Не знам за къде. Добре. Бързо и качествено обслужване? Абсолютно. Значи ние сме въвели така
обратна връзка с гражданите. Всяка седмица се попълват от тях анкети за качество на услугите, които получават, и в по-голямата си част анкетите са положителни към обслужването. Кои са промените, които станаха факт? Благодарение на закона също се говореше за повече електронни услуги, да се намалят опашките, когато ходиш да сменяш, било номера, книжки и така. Така е, да. Да, да, имаме. Значи въведахме плащане на глобите направо на гишето. С посттерминални устройства въведахме в Стара Загора и в Казанлък. Вече глобите се плащат. Нали, не трябва да се ходи по банки с картата и на място. Така се намалявате разходи? Абсолютно, на самите, да, граждани. Така е. Нали, който не иска да ползва тази услуга, на банковата гише в регистрация си плаща, каквото има заплащането, че опашки няма в сектор Пътна полиция. Това мога отговорно да го заявя. През 2018-та очакват ли се някои нововъведения в тази посока? Нещо различно? Или важно е да се запази това темпо и да се надгражда съответно? Да, разбира се. Говоря за обслужването, за административната част. Значи ние си анализираме, правим си анализ на административното обслужване за годината, набелязваме си мерки, мероприятия за отстраняване на някои допуснати слабости или нещо, което не е в реда на нещата, и съответно през 2018-та качеството на обслужване ще е със сигурност по-добро от 2017. Преди да преминем към закона за движение по пътищата, от вас очаквам, разбира се, такъв информативен тип обяснение по него, защото и аз като журналист, пък и много хора, толкова много промени се направиха в този закон последните години. Със сигурност е с цел по-голяма ефикасност, предотвратяване на пътно-транспортни произшествия. Но към днешна дата какво трябва да знаем, защото кое аз лично е важното, като да, шофьор от дълги години вече не знам, няма кое, как да следя, да. Кое какво е да важното за, да, водача? За водача, пък и за пътниците, ако решите да кажете. Пътниците е важна тяхната безопасност. Да, така е. Но ако не сложат колан, дали шофьора плаща глобата? Не, имаше. Добре, сега ще ни обясните всичко. Значи важното, кое е важното, което носи така най-тежки административни санкции за водачите? Така да го кажем, така най-тежки. Да го кажем, да. Най-тежки, да. Като глоби, като отнемане на книжка, сигурно. Така, да, и като най-вече прекратяване на регистрация на моторно превозно средство. Това е санкцията, която така и отнемането на лина сума паса е най-тежката за водачите. Според последните промени. Така е, да. Значи, кога прекратяваме регистрацията, какво нарушение трябва да извърши водача? Собственика, първо да кажем, собственика на МПС, ако управлява, кога се прекратява регистрацията? Ако управлява под въздействие на алкохол над 0,5 или ако управлява под въздействието на наркотични вещества и техни аналози, при отказ да му бъде извършена проверка за наличие на алкохол или наркотични вещества и когато е неправоспособен, тогава санкцията е прекратяване на регистрацията на моторно превозно средство на собственика, ако той е този човек, за срок от 6 месеца до 1 година. 0,5 казвате при употреба. Над 0,5. Над 0,5. Да. Добре, можете ли да кажете колко са такива случаи, ако имате за отнемане изцяло на... За прекратяване на регистрация. За прекратяване, да. Към момента, да, към момента нямам тази цифра, но цифрата наистина е голяма. Цифрата наистина е голяма. Не мога да се ангажирам да кажа, да не се объркам, да, но е стотици. Повече. Да, да, получавайки ежедневно бюлетина на ОД на МВР, искам да кажа, че все по-често, за съжаление, много често има хванати водачи с употреба на наркотични вещества, с алкохол. Да. Това е ежедневие. Това са по 2-3 случая на ден, може и повече. Добре, да не говорим, че сме стигали до 10. Добре, има много неправоспособни, неправоспособни, без книжки, да, карат. Да, да. Те, нали, имат административна санкция, но когато те управляват в едногодишния срок, от когато им е наложена административната санкция, носят наказателна отговорност, също както при управление на алкохол и наркотици.
Така, добре. Други важни неща, които трябва да знаем? Другото е кога също могат да прекратят регистрацията на собственик. Това е много важно. Нека хората да знаят, че ако предоставят автомобила си на лице, което е неправоспособен водач или не притежава сума паса, лишен от правоуправление или сума паса е временно иззето с някакъв факт, тогава пак му се прекратява регистрацията на собственика, макар че той няма никаква вида, нали? Той не е хванат да управлява, но след като е предоставя на такова лице, закона предвижда прекратяване на регистрацията. Разбира се, то това трябва да се докаже, ако доброволно е предал ключови. Не, той след като той е неправоспособен, няма какво се доказва. Нали се спомняте колко случаи имаше? Освен автомобила да му откраднат. Да, за съжаление са жертви, когато примерно близките години назад, за съжаление, когато се навзима ключовете от семейната кола, катастрофира, са жертви. Има, да, все още ги има тези случаи. Факт са, така е, това вече от който има родителския контрол. Родителския контрол трябва да е на ниво, трябва, за да не се случват такива неща. Добре, има... Искам само за една санкция да кажа, която в момента е много важна за водачите. Защото носи така много вредоносни последици за тях. Много трябва да внимават дали имат неплатени глоби. Значи законът предвижда едномесечен срок, доброволен за плащането. След този срок, при установяване на водач, който има незаплатени глоби, съответно му отнемаме свидетелство за управление на МПС, до заплащане на глобите. И това е голям проблем. Спираме го, човека не си проверил, не знае, че има неплатени глоби и му вземем свидетелство. Особено през тези празнични дни. Това не го особено знаех. През тези, да, през тези празнични важно, дни. Да. При тези празнични дни много да внимават водачите да си проверят в сайта на МВР. Така. Да си проверят дали имат неплатени глоби. Те се излизат. Аз съм друг път съм казвал. В сайта на МВР в услуги проверка на задължения по фишала НЕПЕ. ЦГН-то може си го, да си проверят. Да си провери всеки ще. И, колко трябва, колко фиша или глоби трябва да имам, за да ми вземете книжка? Утре тръгвам на път. Една е достатъчна. Аз онзи ден спрях неправилно и имах фиш на колата. Имате уведомление ли? Да, фиш имам. За това. Да. Уведомление е сигурно. Сигурно. Да. Значи, не го прочетох, но разбрах, че съм в нарушение е, фиш, за 5 да, минути. Да, така е. Значи в случая имате един месец от момента на датата на уведомление. Да, както се казва главен инспектор Желязков, това е много наистина важна информация, защото това, че ние не знаем, не сме абсолютно информирани, да. Не ни унивинява. В никакъв случай. И ако аз утре тръгна на път и проверявам. А вие как проверявате? Също електронно. Да. Да, нали ви казах? Това част от проверката ли, ако решите да? В таблета се проверяваме директно в АНИДИ-то. Имаме си чрез дежурните пак... Смисъл, това от кога е тази промяна? Ами тя вече... Това е факт от... Да, вече... Да, ами от края на годината. От края на годината. Да, от миналата година. Добре, вашите екипи често ли стават свидетели? Често. И взимат книжката? Да. За колко време? Докато платят. Докато се плати, представя документ, че е платил, веднага му я връщам, нямам проблем. Казвате, дори един фиш е достатъчен? Дори, да. Така е, да. И по този начин водачите вече тръгват да се плащат глобите, защото... Това е част от политиката на държавата за събиране на средства. Да, от мерките в закона за движение. От мерките. Добре, това беше интересно. Да. Точно сега са празничните дни. Никъде няма да работят банки, EasyPay и такива. Само екипите на пътна полиция и на КАТ ще бъдат навсякъде, мисля. Навсякъде ще бъдат, да, и това е проблем. А кога имате право да спрете автомобил? Винаги имаме право да го спрем. Да, когато е в явно нарушение или когато сме в СПО, ние сме, повечето случаи сме в СПО. Сега СПО е? Специализирана полицейска операция. Предстоят ли такива през почивните дни или през месец април, да ви питам? Или информацията е... Не, защо? Предстоят ли такива акции? Да. Всички... Или те са рутинни? Не, те са рутинни, насочени, зависи от какъв резултат ще търсим. Така. В случая
е превантивна специализираната операция, защото всички знаем, че през тези няколко празнични почивни дни всички, трафика е голям, всички тръгват, бързат да стигнат до някоя дестинация. Обикновено при това бързане превишават скоростта, предприемат рискови изпреварвания, забравят, че возят децата си и семействата си и ги поставят на голяма опасност. Затова ще направим така операция, с която ще от 5-4 до 9-4 по безопасност на движението, и тя ще е с насочено установяване на такива водачи, също на водачи, управляващи след употреба на алкохол, наркотични вещества и неправоспособни водачи. Но ще санкционираме агресивни водачи. Какво означава това? Агресивни, които допускат извършване на рискови маневри и застрашават безопасността на движението. Всеки водач е агресивен, когато извършва застрашава рискови маневри и застрашава безопасността. Това означава, че ваши патрули, освен по скоростните отсечки, има се предвид и автомагистрала Тракия, ще бъдете и в градовете. Да, ще бъдем и в градовете, ще бъдем и на третокласните общинските пътища. Ще бъдем навсякъде, ще включим всички автомобили с монтирани технически средства за контрол на скоростните режими. С колко такива разполага КАЦ Стара Загора? КАЦ Стара Загора разполага с 3, всяко районно разполага с по 1. Извън, нали, без първо и второ. Всички останали 4 райони разполагат с по 1 такъв автомобил, КАЦ разполага с 3. Освен това, сектор пътна полиция разполага и с най-новото техническо средство за контрол на скоростните режими, СПУКС. От колко време е това на разположение на вашата инспекция? Ами, това е от месец март почнахме да го използваме. Март? Да. Аз ще помоля сега колегите, с ваше разрешение, да. Вчера го снимахме и доста водачи са били санкционирани. Операторът Жоро Нанов беше там. Сега гледаме тук визията. Ще ни разкажете ли какво представлява това най-новото нещо? Ами, да. Изглежда това като камера, почти телевизионна. Ми, тя е камера, да. Тя е камера. В превод СПУКС означава стационарна преносима система за контрол на скоростта. Това е най-новата технология, технологична камера за скорост в Република България. С нея служителите работят за установяване на превишена скорост. Камерата е унгарско производство. Монтира се на статив, както видяхте, така наречената тренога. И сега коя кола може... Всички коли могат, които нарушават. Всички коли могат едновременно камерата да снима някакво автомобила. Така. И тя разполага с така, разпознава регистрационните номера. И на всеки автомобил може да снима 2-3 автомобила едновременно, като му пише скоростта. Като му отчита, да, скоростта. И когато е включена, има такава акция, веднага се регистрира чрез електронен фиш. Как става? Значи, клиповите, така, които са заснети, така наречените клипови, да, които, нали, тя се запазва в паметта само нарушенията. Клиповите заснети за нарушения на скоростния режим. Веднага отиват тези данни. Софтуерно, да. Информацията се изпраща директно в сървърите на МВР. И така, оттам вече се обработва и оттам се издават електронните фишове. В смисъл, самия полицай няма никаква... Никакъв ангажимент към ангажимент. Това, към контрол. Да, единствено има да вкара данните на контрола в самата камера. Място, време, час и така нататък. И оттам вече няма ангажимент към самата санкция на... и установяване на нарушение. Предполагам, има срок. Обработването на софтуера, разпращането на електронните фишове, защото ето сега, да, казвате, според последните промени в закона за движение по пътищата, сега тук съм минала примерно вчера по този път, карала съм с 15 км повече, да, и ако не се проверя след месец и нещо, да. Не, ви първо трябва да го получите. Той електронен фиш. Първо трябва да го получите. Значи, това вече е въпрос, да, на...
Да, аз задавам така. Добре, с коланите как стои? С осветлението и с смяната на зимните гуми сега април месец вече се отдавна положителни температури. Те задължени ли сме, главен инспектор Желязко? Закона ни не задължава да се сменяме гумите, ама като добри стопани би трябвало да си ги сменим, защото ще ги изхъби много по-бързо. Кога ни задължава закона? Само за зимния? Само за зимата, да, за зимния период от 15 ноември до 1 март трябва задължително да сме с зимни гуми. Ама вие видяхте какво се случи след 1 март и ако водачите си бяха сменили гумите с летни, чакаха да попаднат в... В проблемна ситуация, меко казано. Да, добре, с... Какви са ангажиментите да поговорим на пътниците? Смисъл такъв, ако човек, който превозва, му откаже да се сложи колан, глобата за чия сметка е? Глобата е за сметка на пътника, естествено. Водача в случая... Това трябва да знаят и всички с децата отдавна. Но, да са в... Да, но на водача пък ангажимента е да обезопаси детето си със съответните обезопасителни системи за деца. Те наречените детски столчета там. Да, това е отдавна вече факт. Добре, да поговорим малко за превентивните действия по пътищата сега те първа. Макар, че ние коментирахме голяма част от тях, но все пак, какво бихте ни посъветвали като специалисти, за да няма... За да няма... Като контролни органи. Да, като контролен орган, да. За да няма тежки ситуации на пътя. Абсолютно, да. Ами... Искам да посъветвам водачите на първо място да са изключително толерантни към останалите участници в движението. Значи толерантността липсва в водачите в България. Затова е най-важно да са толерантни, да са спокойни и са причастни към... И причината не е само за дупките по пътищата, за това, че нямаме толкова много скоростни отсечки. Просто трябва да бъдем, наистина се научим на толерантност, пък да е Боже. Да. Да са отговорни, да управляват изправни МПС-та, да не извършват рискови маневри, да спазват ограниченията на скоростта, да използват обезопасителни колани, никога не шофират след употреба на наркотични вещества и алкохол, тъй като реакциите са безкрайно забавени, безкрайно неадекватни и риска е голям от настъпване на пътно-транспортно произшествие. Да ни предоставят автомобила на неправоспособни водачи. Говорихме защо и какво ще се случи. Да спазват дистанция, да се движат на безопасно разстояние, да използват, както казахме, за децата обезопасителните системи за деца. И сега периода е, нали, към момента, че след зимния период се отвориха много дупки, много неравности по пътното платно, което създава предпоставки за разбиване на окачването на автомобили и оттам към настъпване на ПТП. За това, че при преминаване на такива участъци трябва задължително да се намалява скоростта до в разумни такива граници, да се премине безпрепятствено и да не заобикалят дупките, да се движат в тяхното си плътно. И защото причините за инцидент стават още по-големи. Ами то пак основното е да съобразяваме скоростта, пък когато виждаме такъв участък, който е неизправен с много дупки, след зимата, вече можем да намалим още. Ние направихме една проверка на цялата така... Пътна мрежа. Пътна мрежа на територията на област... Да, кажете къде са най-големите язви сега след зимния период. Значи има, мога да дам така информация. Определили сме такива участъци, нали, опасни, така да се каже. Информирали сме стопаните на пътя, дали сме срок и към момента даже текат и ремонтни дейности на част от тези участъци. Да говорим за... кажете ги тези участъци. По републиканската пътна мрежа. Там да започнем, да. Да. Като така с сериозни проблеми, касаещи значително нарушение на целостта на пътната настилка, са път 256,
от километър, няма казвам километър, защото хората не ги само знаят. Само казвайте и... преди град Павел Баня. Преди Павел Баня, да, защото път 2,50 и примерно колко казах? 2,56. Така, да, това е граждан. Който за Павел Баня. Под Балканския, да. Значи там ремонта ще започне до дни. Така ме увериха от... От областно пътно управление. Да. Път 2,55, прохода на републиката, към момента се отстраняват проблемите. Дупките. Тук сега има третокласни пътища, но вие сигурно така за единия знаете. За доста знаем. Но село Обрушче, село Медникарово, село Мадрец. Слава Богу, че там започнаха протести. Веднага след протестите, да. Действия. Там тикат сериозни ремонтни дейности. Другия третокласен път е село Радунци, село Борощица. Там са запушени дупките. И... Макар че пак се остава опасен, то този участък винаги е такъв и трябва с повишено да, внимание абсолютно. Да се предвижда. И другия е Черпан, Зетиво, село Целина. Там не са почнали още ремонтни дейности. А ще почнат ли тази година по този участък? Да. Аз съм ги дал... А как стои въпроса с магистралата, главен инспектор Желязков? Когато вие пътувате, поне сигурна съм, че пътувате в това платно за изпреварване, как се нарича... Което не е правилно. Което не е правилно, но всички го правим, даже шофьорите на тирове. В скоростната лента са. Скоростната лента, благодаря ви. Там ли пътувате и вие? Когато изпреварвате, сигурно, до 140. Абсолютно. Да, да, там очакват ли са някакви действия, защото, знаете, хората се изнасят. Това всъщност е магистралата, която очаквахме, но е много компрометирана. Това е факт. Има и такива изненадващи дупки на места в момента, които създават наистина... Сериозни предпоставки сериозни. За пътно-транспортни, тежки пътно-транспортни происшествия, пред това, да. Предвид скорости, които се развиват там. Това, което знаме е, че през 2018 година ще има ремонт на участъка, който е нашия участък от около 70 км. Определено е къде ще бъдат ремонтите. Миналата година в края, когато позволи времето, беше направен един такъв бърз частичен ремонт, да се изпробват новите технологии, които ще бъдат приложени. Посока към Бургас, мисля, че беше на другата страна. Да, и нещата ще се случат тази година. Да, но там предполагам, ще имате и ваши екипи сега, почините специално на магистрала Тракия, защото е... Аз всеки ден имам там екипи. Всеки ден имате там екипи. Добре, искам нещо друго да ви попитам. Скоро, пак с промените, те, макар че са повече от 6 месеца, мисля, в закона за пътищата, ставаше въпрос за пешеходните пътеки. Сега, шофирайки ежедневно в нашия прекрасен град, хубавото, че се направиха много еднопосочни улици, някак се улесни движението. Да, но, има място за паркиране. Има страшно много пешеходни пътеки, пък сега се оказа, че трябва да се сменят с жълти. Не, с жълти последно. Не. Защото сега са с червени, според закона. Да, червения пластик, според закона. Така, трябва да се махне. Трябва да се махне. Друг е въпросът, че го виждаме отдалече, че са трайни. Това вече няма защо да го коментираме. Трябва да се спазва закона. Да. Правят се новите, ще по се направят... По точно наредбата за сигнализация. Так, да, ще се направят новите пешеходни пътеки. Но другото, което ме смути, в Стара Загора човек наистина може да се замисли, защото пешеходците също не сме изрядни. Абсолютно. Не само не сме изрядни, не много често самите ние създаваме предпоставки за тежки происшествия. Така. Стара Загора, според закон, мисля, че беше от 50 метра до 250 пешеходните пътеки. Значи трябва да е на не по-малко 250 метра една от друга пешеходните пътеки. Да, но Стара Загора... Голяма част, да, не е спазено това. В Стара Загора, защото все пак такъв е бил проектанта и с това се славим, правите улици, близките кръстовища едно до друго. Уж за нашата безопасност общината направи какво ли не с толкова пешеходни пътеки, но пък ние като тръгваме и сме свикнали 5 метра не се преместваме в страни да минем по пешеходната пътека, пресичаме и така правим пешеходците. Така правят, гледат си телефоните, вървят си изобщо, даже не се оглеждат. Да, и с тези легнали полицаи, колкото и да ги има в Стара Загора,
Те допринасят за намаляване на скоростта, ама сега с новата камера, мисля, че контрола ще ни е навсякъде, тъй че част от тях ще отпаднат. Според вас като специалист, трябва ли наистина по най-бързия начин да се предприемат тези действия с пешеходните пътеки и как може да се да влезем хем в закона, хем да спецификата на нашия град, на пътната структура? Значи, те, ние така или иначе, ежедневно с Община Стара Загора обсъждаме тези неща, стигнали сме до консенсус и нещата до един месец ще се слушат с пешеходните пътеки и всичко ще си бъде по закон. Така че... По закон и дай Боже да няма често инциденти с пешеходци. Да, на пешеходни пътеки особено. Не само, значи приоритетната ежедневна дейност на пътната полиция е санкциониране също така на водачи, на пешеходци, които нарушават закона за движение по пътищата и пресичат неправилно. По-чест ли е вече контрола към тях? Ежедневен е, не да е по-чест. Ежедневно има конкретна задача служителите. Пешеходци и водачи ни даващи предимство на пешеходци. Господин Желязко, ще се справите ли с... или ще обърнете ли по-специално внимание на този проблем с специализирания превоз автобусите от централите, от мините, които в пикове часове сутрин и вечер да ни кажат, че не спират винаги да оставят пътниците си на определените за целта места? Убедена съм, че знаете за проблема. Не коментираме замърсяемостта. Това е друга тема, голяма. Там ще голяма. Се борим по друг начин. В скоро време ще стане. Как ще се борите по друг начин? Като ни купят новите технически средства, с които ще измерваме газовите да, вредните емисии. Да, вредните емисии. Да, но правите ли контрол за спирането на тези големи превозни средства, които създават много проблеми за другите участници? Да, контрола на Този тип превоз. На този тип превоз, говоря за товарни автомобили, автобуси, го правим съвместно с Дай по линия на ТИСПОЛ. Когато имаме операция, осъществяваме контрол само на смисъл пак такива специализирани полицейски операции, осъществяваме засилен контрол на този транспорт. Но към сега в момента патрулите, в смисъл ти, вие знаете, че се движат пиковите часове, ако спрат един автобус, ще задръсят движението. Ще задръсят, така е. В смисъл, правим контрола на такива места, където го позволява и съвместно с ДАИ. За съжаление, знаете, Столетов, Христо Ботев, просто светофарите в момента още не са в синхрон, не са в синхрон с зелена лента и като завият и става голямо задръстване, голямо когато спре един голям автобус. Голямо натоварване на движението, но както виждате, транспорта се увеличава и... Ежедневно, да. Добре, аз ви благодаря за този разговор. Желая ви безаварийни, наистина приятни почивни дни и без никакви, дай Боже. И аз го пожелавам на водачите. Да, почивни дни да няма никакви инциденти. Дано. Весели празници. Весели на вас. От нас благодаря ви още веднъж за това участие. Смятам, че бяхме полезни. До следващи срещи. Дами и господа, главен инспектор Тихомир Желязков, началник пътна полиция КАД, бе гост в сутрин с нас на 4 април. Сега следва кратка пауза и после продължаваме.